Колеги, готови ли сте? Ако сте готови, да започваме. Първо, благодарим ви, че уважихте пресконференцията по повод предстоящото откриване на паметника на Аян Садъков. За да не губим време, представям ви хората пред вас. Борис Добрев, говорител на фен-клуба, Владимир Владимиров, част от инициативния комитет, Трифон Неделчев, скулптор, административният директор на Локомотив Атанас Озунов и Аян Садъков младши са пред вас. Предлагам първо да дадем думата на господин Добрев. Благодаря. Удобно ли е да местим микрофоните само? Благодаря. Здравейте. Така, радостни сме, че може да съобщим, че най-сетне това начинание, което стартира съвместно с професионалния футболен клуб Локомотив Пловдив, фен-клуб Локомотив Пловдив и с помощ на общината, е на финалната права. Във вторник, 4 декември, от 15 часа ще бъде открито статуята на великия Аян Садъков в входящата алея на стадиона. Благодарности на всички, които подкрепиха идеята и каузата. Когато тя е чиста и безкористна, нещата могат да се случват, макар и трудно, те се случват. Най-вече благодарности на господин Трифон Неделчев. Той може би ще разкаже какво му е коствало на него това, да работи под напрежение и под така бързина да завърши един проект, който по принцип може би е опанент в рамките на това време. Благодарности на хората, които откликнаха с финансови средства. Беше планирана една сума, която фактически се оказа в крайна сметка малко по-голяма. От наша страна, от фен-клуба, стартирахме инициативи, турнири, продажба на фанелки за събиране на средства. Много привърженици приведоха пари по сметката, за което много огромно благодаря. Това е един проект, който е уникален по рода си в България. И има още няколко неща, които трябва да се доизпипат, но можем да съобщим, че проектът е готов и ще го видим във вторник. Нека да дадем думата на останалите. Аз ще кажа само няколко думи. В интерес на истината, когато преди няколко месеца се събрахме тук, аз лично не вярвах, че така толкова бързо ще бъде реализирано това нещо. Имахме готовността на господин Неделчев да стартира, но ясно беше, че трябваше да се наберат тези средства. Тук малко ще се повторя с Борката. Значи, изключително съм благодарен на хората, които откликнаха на всичкото това нещо, защото те не са само от Локомотив, от нашата общност, разбира се най-вече от нас, но имаше и такива, които не бяха. Това показва мащаба, може би, на делото на Аян и любовта, която хората към него, но най-вече благодарности на господин Неделчев, защото той успя да се справи в някакъв направо невероятен срок. Повече за хората, които са помогнали, ще кажат най-вече семейството на Аян, но аз лично съм изключително радостен, че този проект успя да се реализира, защото той е свързан с миналото на клуба, в нещо време като че ли по-малко се обръща внимание на това нещо, а за мен е изключително важно то, защото реално то е основата, на която ние сме такива заради нашето минало. Много ще се надявам, той има и някакъв символиката на това нещо да покаже и към младите, към бъдещето, към нашето бъдеще. Много ще се надявам да показва една такава инициатива, че реално когато дадеш нещо, дал си от себе си, малко, извинявам се, малко ми е трудно да говоря,
Не предпочитам да дам на другите. Съжалявам, извинявам се. Добър ден! Аз ще започна с една немска поговорка, която гласи Ende gut, alles gut, което в превод значи, когато краят е добър, всичко е добре. Започнахме, стартирахме една инициатива, за мен един много важен проект, в изключително кратък срок да се реализира скулптурна фигура в размери около 3 метра с подходящ постамент. За такава задача обикновено в нашите среди е необходимо малко повече време. Няма да уточнявам колко време, но за 3 месеца и половина трябваше да реализираме този проект. За мен беше истинско предизвикателство. Не крия, подходих към проекта с изключителна отговорност и любов. Тъй като аз съм локомотивец, помня Аян, помня неговите изпълнения като творец на терена. Той не беше обикновен играч. Той беше велик играч, бих казал, интелектуалец на терена. Това ме е ръководило и в моите действия като скулптор да успея да придам от неговите качества и в самата фигура. Не е лесна задача, с оглед на това, че той доскоро беше жив, има хора, с които е работил, които го познават и искаха дори и да има и прилика, която е съответна на самата фигура. Не ми беше лека задачата. В никакъв случай, защото от една фотография, която е двоизмерна, трябва да направя триизмерен образ. Скулптурата е триизмерно изкуство и това е една допълнителна трудност. Но това са мои професионални трудности, които трябва да преодолея и аз се надявам, че се преодолява. Казах, че за 3 месеца и половина трябваше да монтираме фигурата. Аз бях готов вече с фигурата, но по технически причини не можахме да я отлеем на време. Забави се във времето с около 2 месеца, по-малко от 2 месеца до монтажа. Не можахме на 26 септември да я открием, както беше предвидено. Това исках и аз, тъй като това е рождения ден на Аян. Но мисля, че и сега, на 4 декември, можем да я открием. Той ще ни извини за това забавяне, но мисля, че работата стана. От тук нататък има малко довършване около постамента, но предполагам, че до 4 ще успеем и с това. Времето малко ни притеснява, но работа е незначителна и мисля, че ще успеем. Искам да изкажа благодарност на момчетата, които са тук до мен, най-вече като започна от Аян младши, защото той беше непрекъснато в течение и маса усилия прояви момчето. Борко също, Владко също. Това са момчета, които са причастни към идеята и много ви помогнаха. Искам да изкажа благодарност на господин Озунов, който трябваше да предвижи административни препятствия, които предстоят в един такъв проект. Той ги предвижи тези неща и благодарение на това работата е факт. Благодаря на всички хора, които са дали средства и са помогнали да стане този проект. Това е един проект, който ще остане във времето. Нас няма да ни има, но това ще остане и това е историята, която пази една нация за бъдещи поколения. Благодаря за вниманието. Що така да. Значи, ако ти ще свършиш така, с финансовите части. Относно административната работа, ние като клуб изразяваме благодарност на община Пловдив и най-вече на кмета Иван Тотев, който откликна така добронамерено, за да се откри алеята на звездите, ако мога така да го кажа. Даде съгласието си. Знаете, че една такава скулптура трябва да получи разрешение от самата община, да бъде тя одобрена
И още един път ние благодарим на Община Пловдив за съдействието за поставянето на тази скулптура. Не както Ники каза, паметник. Паметници има на друго место. Надяваме се, че това ще е началото за всички наши величия. Пожелавам им дълголетие за всички наши величия и още един път искам да кажа, тъй като предстои 2019 година на културата, че Локомотив Пловдив по този начин показва, че самата скулптура е част от културата на един футболен клуб, не само на града. Друго, искам да ви кажа, че направили сме благодарение на Аян и на Ерол, оправили сме покани по-точно до всички видни личности в страната, изпратено и до Министерски съвет, изпратено и Българския футболен съюз, съответно пловдивските клубове, община Пловдив, областта и така нататък. Имаме, но не искам сега в момента да спомена, вие сами ще се уверите на самото откриване, имаме потвърждение на много видни личности, които желаят да присъстват на откриването на тази скулптура. Това е, което имах аз да кажа. Така, преди да направя каквото и да е обобщение на всичко, което сме свършили, може да се повтарям, но най-голяма благодарност искам да изкажа лично аз и моето семейство към господин Трифон Неделчев. Това е един изключителен професионалист, за неговите качества като творец няма какво да говорим, защото той е известен не само в България, ами в цяла Европа и света има творби. И този проект ми даде така възможност да се позаинтересувам колко горе-долу излиза, в какви рамки влиза създаването на едно такова нещо, на този скулптурен паметник с алейка и с абсолютно всичко, което е необходимо. Искам да ви кажа и отново да му благодаря, че сумата, в която ние влезнахме, тези рамки от около 39 000, първоначално предвидените бяха 35, но набъбнаха до 39, това са подробности. Този човек ни е спестил горе-долу тази сума по 4. С други хора съм говорил, не само такива проекти в България. Проект от такова ниво струва минимум 150 000 лева. И аз няма как да не съм радостен и благодарен, че благодарение на този човек, Трифон Неделчев, той ни даде толкова много от своето време, толкова ангажименти за гърби, личен живот. Знаете, той живее в Германия и през тези 5-6 месеца той има около 8-9 прибирания в България и това е единствено само за да може да сътвори това нещо, което ще го видите във вторник. Няма как още един път да не съм му благодарен, на това е главният виновник. Ние всички, които сме спомогнали, сме странични. Това е главният виновник да се случи такова нещо от такъв мащаб. Оттам нататък искам да благодаря на нашия собственик, господин Христо Крушарски, който ми беше дал пълен карт-бланш. Преди няколко дена изпоменах отново в едно интервю, че с него се разбрахме буквално за 1 минута. На него не му трябваше много да му обясняваме. 1 минута му стигаше, за да се разберем. Беше ми даден абсолютен пълен карт-бланш да действам заедно с моето семейство и абсолютно с нищо не е възпрепятствал изграждането на този паметник. Оттам нататък специални благодарности на Фен Клуб Локомотив Пловдив за изключителното съдействие на Борис, на Владо, на нашата общност, формация World Wide Locus, която е в чужбина. Хора, които са от основните дарители за реализирането на този проект. Също така искам да спомена още няколко имена, които са от по-големите дарители. Няма как да им отнема тази чест. Искам да изкажа специално благодарности към господин Димитър Христолов, към Радко Врагов,
към господин Николай Неделчев, към господин Огнян Неделчев, към Тенис клуб Локомотив Пловдив също искам да отправя благодарности, ветераните на Локомотив Пловдив, към Рупен Чавушан, към, така ми изникват имена, някой може да ми се разсърди, към Ясен Петров, към Бригада Пловдив, нашата фенска организация, към най-вече също доста основен дарител беше господин Димитър Георгиев. Знаете, това е собственика на фирма Роза Импекс. Изключителни благодарности за него. На него също не му трябваше време да го убеждавам и така нататък, тъй като той се познаваше с моя баща, Бог да го прости, и прие изключително на сърце това дарение. Нямаше никакви излишни въпроси, за което съм му изключително благодарен. На господин Константин Думанов също, на господин Танер Кабил и още има други хора, които са дори доктор Константин Павлов, нашия доктор на отбора, който беше изключителен приятел на моя баща, също е дал лично негови средства. И някой, ако забравя, да ми извинява. И накрая така да обобща нещо, може да е клиширано, но за пореден път футболен клуб Локомотив Пловдив показа, че е нещо специално. Един клуб, който е в... как да ви кажа, не мога да намеря точните думи. Един специален клуб, харизматичен клуб, в който феновете имат основна роля. Това не е първото начинание, в което сме първи. Ако може да правим някакви класации, знаете, ние имаме и първия фен клуб създаден в България. В момента Локомотив Пловдив като общност, не само като клуб, като общност, защото Локомотив Пловдив това са преди всичко феновете на този отбор, привърженици. Успяхме в едни трудни времена, така да наречем, и знаете, че в момента има много дрязги между феновете, различни виждания и така нататък, и така нататък. Това няма да влизам в подробности. Успяхме в името на една кауза да се обединим и всички хора, които имаха различни виждания, без значение кой подкрепя, кой какво виждане има за клуба и развитието на клуба. В тези времена успяха толкова хора с различни виждания да се обединят в едно, в името на Локомотив. И този човек, статуята, която предстои да му открием, показва още един път, дори след смъртта си, каква обединителна фигура е бил. Така че няма как да не го спомена това нещо за феновете на Локомотив Пловдив, които за пореден път доказаха, че нямат аналог в България. Това е, което мога да кажа аз. Изграждането на статуя е така едно огромно признание от даден клуб към футболист, в случая към господин Садъков. Вие как се чувствате като негов син? Горд. Изключително горд. Друго не мога да добавя. Самото признание, преди няколко дена пак споменах за едни ваши колеги. Признание, че в момента, в който стъпя на стадиона, това си ми е втория дом, от пъпа дори ми е хвърлен на центъра на терена, както се помня, аз съм почти всеки ден на този стадион. Самата мисъл и погледа, като си завърта главата надясно, когато влизам след 4 декември и виждам баща ми, че ме наблюдава, прави ме изключително горд. И повече няма какво да добавя. Това е горд. Нищо друго. Ако мога да го обобщя с една дума, горд. Това е чувството. Други въпроси, колеги? Благодаря, успех. Благодарим на участниците в пресконференцията.